Искаш тристаен, хубава гледка и панорамни прозорци, високо качество и ниски цени и без комисионен купувач? Айде с мен! Както знаеш, намираме се в квартал Драгалевци, а сградата, в която сме, е бутикова и разполага с 4 апартамента, които са по само един на етаж. Сега ще ти покажа и каква е гледката от дневната на единия от апартаментите. Тук идеята е да имаш пространство и спокойствие. Големи фрески прозорци, страхотна гледка, широки помещения и страхотно качество на материалите. Както ти казах за гледката, можеш да избираш към Витоша, към града или и двете. Допълнително към всеки един апартамент има включено в цената складово помещение и подово отопление. Цените започват от 2313 евро на квадратен метър. Специално за теб е без комисион от купувача и очакваме акт 16 до края на 2026 година. А ако искаш и ти да видиш наличностите в сградата, влез на modernhomebulgaria.com или се обади на посочения телефон.